Здравейте, драги зрители! Ще представя на вашето внимание мобилен телефон Lenovo A850. Нека да разгледаме обстойно този телефон. Това е транспортировъчна въздушка. Ето да видим телефона. Да видим какво съдържа кутията. Батерийка на 2250 мА. Зарядно. USB кабел, микро USB кабел за зареждане и свързка с компютър, преходник за контакт и слушалки. Обичайните неща. Нека да ги оставим настрани. Ето да разгледаме телефона отвътре. Два слота за SIM карта, плюс слот за microSD карта до 64 ГБ. Първи слот е 3G, карта за интернет. Втората е 2G за разговори. Нека да сложим батерийката. Нека разгледаме сега телефона. 5,5 инча екран, QHD резолюция, 960 на 540. В горния край, както виждате, е фронталната камера. Тя е 2 мегапикселова. Телефона много хора го сравняват с Samsung Galaxy Note 2 по големина. Отзади е 8 мегапикселова камера с LED светкавица. Долната част на панела се намира говорителят. Жак за 3,5 мм за слушалки. Долу е микрофона. Долната част се намира и място за зареждане за връзка с компютър с USB кабела. И така. Телефонът е с 1 ГБ RAM, 4-ядрен процесор MTK 6582, 4 ГБ вътрешна памет. И това е. Нека да го включим. За да го разгледаме обстойно. Дисплеят, както виждате, е много добър. Телефонът е с българско меню, както ще видите сега. Ето, искам да видите. Дисплеят е просто невероятен. Нека да видим в настройки. Системата, под която работя, е Android 4.2.2. Както може да видите, Jelly Bean. Ето виждате. Така, нека да погледнем също и езиците на телефона. Виждате, в момента е нагласен с българско меню. Така, поддържа до 50 езика, включително руски, английски, немски и така нататък. Да обърнем внимание на камерата. Тя е 5 мегапикселова, задната камера. Просто нека да направим примерна снимка. Ето виждате, фокусира чрез докосване. Видеозаснемането на телефона е в формат Full HD, както ще ви демонстрирам. Така, нека ви покажа. Ето виждате 1920 на 1088. Телефонът разполага с Wi-Fi,
Стандартните работи Bluetooth. GPS-а работи много добре, тествал съм го навън, просто за навигация телефона с този голям екран, както виждате, е много подходящ. Моето лично мнение за телефона: добър телефон с много голям екран за хората, които предпочитат големите дисплеи. Както виждате, доста е тъничък за размерите си. Просто това е добър телефон от марката Lenovo. Благодаря за вашето внимание. Аз съм Михаил Милков. Може да разгледате други наши обяви и ревюта в Продавалник, потребител Матеус Тех, и до нови срещи!